Протеинови палачинки с банан. Перфектната закуска за фитнес маняци или хора, които искат да редуцират теглото си. Само 313 калории и 38 грама протеин. За това са ни нужни 2 яйца, една доза протеин. В случая използвам протеин с вкус на ванилов сладолед. Добавяме половин чайна лъжичка бак пулвер. Добавяме и половин банан. Намачкваме банана с вилица и след това може да го добавим към остатъка от сместа. Загряваме незалепващ тиган на среден огън, намазваме с малко кокосово масло и сипваме по 1-2 супени лъжици от тестото за всяка палачинка и пържим около 1-2 минутки от всяка страна до златисто. Вкусяваме по избор.